Ама, Стефане! Лятото идва! Да идва аз да не съм го спрял. Пак ще кажеш, че си дебел и никъде няма да ме заведеш на почивка. Това е, защото готвиш като за дебели. Ти дебела ли ме нарече? Не бих посмял. Смей, Стефане! Само че аз имам решение, с което ще спестя време от пазаруване, готвене и чистене. Ти да не си решила да спреш да готвиш. И още как! Това ще оставя на нашите приятели от Fit Panther. Сега разкарай тези буркани от маса. Айде! Fit Panther предлагат над 20 вида целодневни менюта, насочени към 3 основни цели, а именно менюта за отслабване, покачване или поддържане на килограми. За всеки клиент Fit Panther изготвя хранително досие, към което стриктно се придържа. А като си ходим на село? Не го мисли! Fit Panther предлагат разнос из цяла България. Що ти в такъв случай доста ще си почиваш? Да, и то заслужено. Че аз тогава за какво те вода на почивка? След като ще се почиваш вкъщи. Стефане,